Ми беше разбит тук имам още белек от ударите по главата. Вече месец мини, още имам белези по мен. От побоя. Пуснах жалбите, отидах на море. Следващата вечер, след като се прибрах от море, ме потроших. Аз поне се предпазих така отгоре и просто при удара с палка или с юнур отгоре върху мене, да се предпазя главата и счупена от трошене самата ръка. То такива бех и заплахите по принцип. Натрошим, ще натроша когълчетата, аз държа всички момичета. В чужбина трябва да се отчиташ. За какво справя някакви промоции. За това, че не ти праща момичета ли, те не са кури, те са промоутърки нормални момичета. И наистина ми натрошиха когълчетата, в крайна сметка. Точно както ги има в записа, който ме заплашва, ще натроша когълчетата и така нататък, ако не ми даде 6000 евро за онзи рекет, който ставаше въпрос. Георги Георгиев изнудването. Точно както ги има на запис, че ме заплашва, ще ме натроши когълчетата, по същия начин ми ги натрошиха пред очите на жена ми насред София.